Откровено трябва да ви кажа, че аз съм развълнуван. You so fucking precious when you smile. Добър ден, уважаема публика! Вие знаете, че никога не съм искал да бъда безразличен за нещата, които се случват у нас. Не случайно днес поканих да си поговоря с най-младия кандидат кмет на нашия столичен град. Чай се оправя малко бретона днеска, че много ме лизнат назад. Борис Бонев от Спаси София. Трябва да си купя тук една платена публика и да ги сложа да пляска. Защото лева да бъде горещ! Така? Това ще поканя. Господин Бонев, заповядайте. Борка, господин Бонев, как да казвам? Заповядвам. И Борка, и господин Бонев. Става. И двете ще ги редуваме. Радвам се, че избрахте трибуната на канала Чепо пред тази на телевизия Скат или шоуто на Джимми Фелън. Винаги. Кандидат кмет за София. Усещам обаче, че имате и компетентни хора в градоустройството зад вашия гръб. Зад гърба ми, да. Знаете, Мая Манова беше подкрепена от продюсерът Криско. Зад вашия гръб кой стои? Не още пробил на музикалната сцена, за съжаление. Българин, клепа българин. Но очакваме скоро и това да се случи. Иначе имаме много готини хора. Все млади, умни, интелигентни, много готини. Тези хора правят една паравоенна организация и... Нещо си забравихте, мисълта ми се струва. Чакай, чакай. Ете, момент, че ги към само да. Борка, има ли спасение тази София? Защо се хващаш на това хоро? Чефо, аз съм се хванал много отдавна на това хоро. Има София, супер як град. Супер готини хора живеят тук. Вие сте за мен е другар! Най-голямото богатство са хората. Това е последното, между другото, пристанище преди емиграцията. И ако тук не си го направим готино, всички ще си хванат куфърчетата. Който има дупе и нещо в гащите, седи. Който нема, чао! Това е много хубав лав за пристанището. Значи искаш да кажеш, ти вече имаш план за София, така ли? Като да си подготвим и изглежда. За този раз. Супер спонтанен така. Супер спонтанен. Ай сега, дай твой тупус тук. 300 момент. Страници, представи го. Чакай да влезе по-динамично. По-драматично. По-драматично. План за София. Ето това е. 300 страници, 500 конкретни мерки за решаване на проблемите на София. Като сме се опитали наистина всички проблеми, всички теми, които вълнуват хората, да ги разпишем, как можем да ги решим. Господин Бонев, вие също казвате, че сте независим кандидат, но моето впечатление през годините показва, че независими кандидати няма. Be that, bitch! Нека бъдем сериозни, господине. Независим кандидат. Сега фигурира като независим, само да знаете. 10 години се бори за София. И какво от това? Последователен. И какво от това? Принципен. И какво от това? Никой не може да ме... Топи като снежен човек през март. Пипне дори и да каже, ти си зависим от този или онзи. Защото всичко е проследимо. Така че 100% независим. Не един път недавно съм оканял да седне, да говори, да се видим. Господин Бонев, искам три теми да засегнем с теб. Тези, които са ми били интересни до сега, докато прегледах вашия план за София, тук не си при Цветанка Ризова. Въобще не се притеснявай, супер свободен. Не сме ли на живо? Това е най-артистичният кандидат за София. Първо е темата транспорт. Ти как дойде до студиото, разбира вкъщи, нали, хола ми? С тротинетка ли дойде, без ли? С автомобил дойдох. Изключително неподходящо за човек, който пропагандира използването на градски транспорт, да идва с автомобил. Точно така. Какво мислиш за алтернативните видове транспорт? Някак си според мен софиянци. Ама чакай малко. Софиянци според мен са малко объркани. Ти им даваш тротинетки, след 3 дни започваш да ги глобяваш. Малко не ми е ясно. Тези тротинетки сега къде трябва да ходят? По трамвайни релси? Чакай, момент ли да кажа. Ако някой ви обича да използвате тротинетка, въобще да не се притеснявате, това абсолютно пада. Вчера и аз използвах тротинетка за първи път. Много беше приятен експириенса. Като изключим, че от Орлов мост до театър София ми за 4,50. Може да решава това, което има пари, бе. Много е скъпо. Щом нямаш пари, какво ще решиш ти? Ти нямаш право да решаваш. Театър... Това е за газари чужденци по-скоро. Ти така с този план до края ли ще стоиш? Аз си го харесвам. Писал съм си го, харесвам си го, затова ще си го държа тук. Борка, моето впечатление е, че в София никой не пръсне велоалеите. Даже много обичат така баровците, които притежават коли колкото половин тротуар, да спрат. Кажи ми как може софиянеца да стане един скандинавец, да използва велоалеята по предназначение. Контрол. Какво се изразява? Който спре на велоалея, веднага глоба. Да е сигурно, че всеки път, като нарушиш правилата, ще бъдеш глобен. В своето бесилие той решава да клепа, просто да клевети. И не говоря за някакви големи глоби. Но когато си сигурен, че ще глобят, ще се замислиш втори път дали ще направиш нарушението. И много повече велоалеи. В момента те са неопасни, не са свързани, неудобни са. Ти ще си пуснеш ли, примерно, ако имаш малко детенце, ще го пуснеш и да мине по велоалеята само. С нос съм. Направо да тичам да огазят велосипедисти, мерцедеси, всичко да минава отгоре му. То така се кали. То така ще се кали факт. Дай ще ги издритам аз. Кому е по-силно, дай с левия крак, кому така ги нагласа на някой стълба. Друг
Казус е паркирането. Това е най-голямата мъка на столичани. А били въвел жълта и червена зона в най-крайните квартали на София, да кажем по часово платено паркиране от порядъка на 50 стотинки на час. Защото лева да бъде горещ. По досегашната логика на Столична община, ние щом направим платено паркирането навсякъде, то проблема с паркирането ще бъде решен. Не, вижте, в интерес на истината и сега може жълта зона да се прави. Тя е безплатна, но паркирането е урегулирано. Обаче никой не го прави това нещо. Какво визираш под жълта зона? Има разчертани паркоместа, само там можеш да спираш. Ако спреш извън тях, те дига паят, обаче не плащаш. Това случва ли се тук в София? Не, защото аз не знам да има такава зона. Аз не знам. А трябва да има, защото по кварталите е пълен хаос. Трябва да има паркинги. Трябва да се изграждат паркинги. Подземни, надземни, доземни, какви се сетиш земни паркинги, но трябва да има паркинги. Защото колите са много, те няма къде да паркират, и хората се изнервят. Това е нормално. А кварталите приличат на гето. И тук сме заложили. Гледай сега, само ще ти покажа. Погледни се. Ти като някакъв зубър в гимназията. Абсолютен зубър. Нови паркинги и гаражи за благоустроени квартали. Цяла тема посветена само на паркинги. И това изглежда готино. Тук на три етажа. На три етажа. Може, има ли всеки паркинг? По едно-две магазинчета. Минимум по два. Прекрасно. Какво повече му трябва на българина? Мой паркинг. Мой паркинг. Ма това е утопия за нас. Факт е, между другото, той без да снимам, нали, че по принцип поне в това си инвестират. В смисъл автопарка се подменя. Ти питай ме точно за това, ще отговоря. Какво повече бихте направили за автопарка в София, имайки предвид, че наистина факт е, че 90% от него се подмени в последните няколко години на последния кмет. Ще се опитам да ви коригирам не автопарка, а парка на градския транспорт. Кое ти е по-важно? Да се возиш в автобус с климатик, но да го чакаш 30 минути на спирката? Долу. Или да се возиш на автобус без климатик, ама да идва на всеки 5 минути? И че аз съм газар, много ясно, че искам да имам климатичен. Хората нормалните, които работят... На сърца ни да олекне! Да живей! Да живей труда! Ето, другари! Които са сериозни хора. Защото лева да бъде горещ. Те искат да има бърз и редовен транспорт. Да, има нови автобуси, има нови тролейбуси. Аз направих цялата сувалка. Само че транспортът е бавен, нередовен и затова и губи пътници. Ако ти инвестираш средства в регулирането на неговите часове и неговата по-голяма прецизност, няма ли да се оттекат средства за подновяването на авто? Не може да правим и двете. Пари има. Някои се крадат, други не се употребяват както трябва. Защото лева да бъде горещ. Така че има и за нови превозни средства, и за много по-редовен градски транспорт. Втората тема, която наистина много желая да засегнем, е темата с туризма. Конкретно, как София може наистина да привлече туристи на фона на близките Атина, която се слави със своята слънчевост. Слънчевост. Да. Слънчевост. Изобилния Истанбул. Как ние можем да ги привлечем без да използваме бар кролове и студентски град евентуално? Имаме си две чудесни богатства. Минералните води и Витоша. Какво става тук, бе? Вие сте българи, може ли да си изнасяте кирливите ризи пред нас? И затова е толкова важно баните да се оправят, да станат спа центрове, термални центрове, на Витоша да може да се ходи с лифти, то удобно и бързо, а в София да се опазва и културното наследство, да има фестивали, да има музика. Да има и песни, игри, и танци и всичко. София трябва да бъде една млада столица. Място, където хората да идват и с голям кеф да се забавляват и да си прекарат. Добре, в крайна сметка, ако дойде един турист, той трябва по някакъв начин да се придвижи. Настрани от тротинетките, аз наскоро бях в Барселона, там има страхотни двоетажни автобуси с Wi-Fi, с гид на 15 езика, с интегрирани спирки по време на обикалянето на целия град. В София, ей тук веднага прилагам снимка, туп! Това е нашия автобус. Това не знам чавдар ли е и карус ли е. Умира като куче там и няма гроб. Най-вероятно това не е работа на общината, а е някой частник. Как можем този частник да го накараме да си подмени автобуса, защото това според мен не може да се прилага като услуга. Това е жалко. Общината може ли да направи своя автобус в отговор на слабия частник? Може, ама защо да прави собствен, като може градския транспорт да го направи удобен за туристите? Ама не да пише Refrigerator Factory вместо спирка хладилника или цитирам Road Fork to the Air. Порт, което било, какво беше, пътен възел към летището. Английския на общината е ниво, мисля, че А-1. Трябва да се направи градския транспорт достъпен и трябва да има информационни табели. Само ще ти дам пример, че повечето... Все пак сме в блок, не забравя. Хората си монтират. Когато говорим за туристическите центрове, можеш ли да познаеш колко доколко работят те? По логиката на българския държавен служител, от 10 до 1, обедна почивка до 5 с кафето и после раздразнен в 5.20 се връща на работа. Връща се на работа в 5.20? Да, до към 6. От 9 до 5, без събота и неделя, когато идват най-много туристи. Що за политика е това? Що за курс е този?
Затова, за да привличаме туристи, трябва работа. Защото лева да бъде горещ. Борка, римското наследство. Аз въобще не харесвам начина, по който се реновират нещата. За мен това е една бутафория, стиропор ли, кирпич ли е там около Серика. Въобще не ми харесва и това всъщност е факт и се вижда. Много повече хора отиват в нощното заведение в подножието на ЦУМ, отколкото на тези реновирани останки. Как може да направим туриста да се снима с тях? А, нали, той предпочита все още Александър Невски, за което ние нямаме. Ти ми кажи, като отидеш на тия римски разкопки, ти знаеш ли какво има там? Ти някаква табелка видял ли си какво? Ако ти кажа, че не съм видял, съм подкупен. Защото лева да бъде горещ. Видял съм. Не си видял, защото няма такава. Добре. Няма табелки, няма информация, а пък ги надстроиха с 3 етажа отгоре. Буквално не остана автентичност. Тия неща не се правят така. Искам да има марка, ай ще построи марка. Той може да отиде в един завод и да каже, не това прете, това правете. Няма бе, дето липса. Липса. Това е проблема. Аз ме си изчерпих. Борка, аз съм един човек, който страда от шопинг манията. По Коледа и много искам да ми е хубаво. А на мен, като дойде Коледа в София, ми е предимно вяло, сухо, бедно. Беден като църковна мишка. Примитивно, депресирано. Защо? Години наред Столична община слага две лампички за украса на София. Една на Витушка, една на графа и тази на графа някой път присветва. София вместо коледен дух има коледен призрак. Ето това е истината. Е, защо... това е клише, това сме го чували. Дай да. От мен си го чувал, аз го написах в една страна. Ти си го измислил. Аз си го измислил. Знаеш ли защо ти е кеф, когато отиеш в мола и ти е украсено? И ти е кеф да пазаруваш. Защото лева да бъде горещ! Защото има и много умни хора, които са направили проучването и са казали, когато е весело, когато е украсено, когато е светло, хората пазаруват повече, хората са по-щастливи. Вдига се потреблението, икономиката расте. И София да бъде един жив, светъл, красив, готин град, където да пием греено вино на улицата, въобще да има коледен дух. Третата много болезнена тема, господин Бонев, е жълтите павета, културата като цяло. Защо цар освободител към днешна дата прилича на вътрешно квартална улица? Защо тези жълти павета не се реновират? И най-важното, те дори се вземат от селски бекове в Бояна и се слагат на вилите. На вилите, пред паркинзите и така нататък. Депутат не може да краде. Защо аз пък тук не си сложих примерно жълти павета отзад? Ама явно, защо всеки си ги взема и си ги разграбва едно такова 100 годишно наследство, очевидно нищо не се прави по въпроса. Съвсем наскоро имаше една каскада, не знам дали чу, един джип се разби върху жълтите павета, египетски филми снимаха после. Индийски страх. И разбиха някакви павета. И тогава отново дойдоха български професори и казаха, преди толкова години открихме формулата на паветата, можем да ги произвеждаме, можем да ги подменяме, никакъв интерес от страна на общината. Еми ето затова паветата на това приличат, защото няма кой да ги произведе, няма кой да ги положи, няма кой да плати за това. Добре, хубаво, ще направим нови, а старите, кой ще спре да ги взема? Как той е пичага в Бояна си е взел павета и се сложи пред паркинга? Ай, това ми кажи. Ще се мини, ще се съберат обратно. В крайна сметка това е културно наследство. Фестивали, паради, фестивалният живот в София предимно е от юни до август. Какво се случва есента, пролета, зимата? А ако сравниш с други градове, сходни като София по мащаб, ние тук на практика си нямаме фестивален живот. Много е беден календара, много малко събития, много малко възможности хората да излязат да се забавляват. Затова е много важно общината, която определя къде ще са тия фестивали, дава местата, активно да промотира и да търси хора, които да организират тези фестивали. Почва се правят фестивали. Партията по улицата с музика, с оцветени, разкрасени хора. Веднага ти казвам, предвидили сме, особено през лятото, да има специални сцени, разположени из града, в която всеки, който желая, може да отиде. Борка, мислиш ли, че ти си леко недолюбван от някои медии? А даже вземете вестници. Кои визирам? Ми визирам тук така, като се подготвях за твоето гостуване вкъщи. Забелязах няколко така последователни публикации от една меда. Объркал си нещо речника, спънал се, паднал. Световно разпознава. Обидил някого. С една ясна обективност. Гейовете от Смочи София докарват море в столицата след като спряха метрото. Скандал на фалшификация. Гейовете от Смочи София мамят за счупените плочки пред Свети Седмочисленици. И чакай, БСП буни столицата с какво според теб? С гейовете от Смочи София. С меките китки от Смочи София. И... А кажи ми, защо е тази последователна атака от колегите, така равностойни? Не си един да не са ти колеги твои. Той и аз съм един пишман журналист. Кажи ми, защо това се случва последователно само от тях към теб. То към цялата Спаси София така атакуват. Това са много креативни хора. Наистина много креативни хора. Успяват да измислят страхотни истории. Човек, ще пишете за мен. Дайте поне да ви кажа някой да звучи по-правдоподобно. Някой сюжет. Някакъв сюжет. Може да стане бързо, нарис по. Абе да те жегне. Не просто да се посмееш. Който е неудобен, пишат такива глупости за него. Ето обръщам се директно ви гледам в очите. Не четете и не вярвайте на тия глупости. Не се струва. Но не се вживяваш, защото това е камера. В очи не гледаш тук. А публиката отзад. А, да, айде, аплодисменти, моля ви! Вдиха аплауз!
Борка, беше много изчерпателен. Много ти благодаря за това гостуване. Аз съм подготвил също 30 блиц въпроса за теб, които ще ти ги 30. Ще застане там за теб, ти ще гледаш тренчено окото на камерата и искам да ми отговаряш супер, ясно, точно и най-важното искрено. Дал указание, това направо, това направо. Любим квартал в София. Лозенец. На кой кандидат за кмет би му забранил да се кандидатира? Няма да отговоря. Еднопосочен билет за Рим. Левски или ЦСКА? Националния. Русия или Америка? България. Опиши себе си в три думи. Амбициозен, работлив, обичащ. Най-добър съвет за живота. Винаги нещата ще се оправят. Как можеш да запълниш най-бързо дупка в Софийски булевард? Като не спеш да ги тормозиш по телефона в общината. Преслава или Галена? Хвърляш ме в Deep Fusion, Софи Маринова. Люлин или Младост? И двата ми харесват най-сериозно. Пиеш ли бира на пейка в градски парк или градина? Да, разбира се. От какво те е срам? Не ме е срам от много неща. Май не ме е срам от нищо. Безсрамник! Най-голямата глупост в жълтата преса за теб. Че сме откраднали парите на София, за да направим гей сауна в банята. Откровено трябва да ви кажа, че аз съм развълнуван. You so fucking precious when you smile. С коя автобусна линия последно пътува? 204. С кого най-често се караш? С екипа на Спаси София. Това е най-демократичната партия! Girl, I lose myself in those eyes. Кажи една българска поговорка. Който не работи, не трябва да яде. Защото лева да бъде горещ! Кажи ми една европейска столица за пример. Любляна и Виена. Най-голям страх. От високо. На каква възраст прави секс за първи път? Няма да влизаме в тия подробности. Тония горе гледа! С кого би искал да се озовеш в асансьор? Емилия Кларк. Коя черта би променил в себе си? Хайде де, блокирах. Той е от политиците, които не обичат да правят ходове. Какъв е смисълът на живота? Да оставиш нещо след себе си. Колко калории има в банана? 50. Град на колко години е София? Над 4000. На коя песен би закършил таз? Караш да ти отговарям. На някой от песен на любимата ми група Queen. Какво за последно потърси в Google? Dutch, как се казва това? От Дания. Холандско. Да, холандска група певици. Попадна ми, иска да се поинтересувам. Няма значение, е тотално рандом. Какво можеш да сготвиш най-добре? Всякакви сладки неща, салати и яхни. Разходка по графа или разходка по витушка? Може и да не избера нито една от двете. Грозни са и са некачествени. Ремонт на националния стадион или ремонт на Александър Невски? Най-добре е всичко, което има нужда от ремонт, да се ремонтира. Yes. What? You don't say. You don't say. You don't say. Най-любим хаштаг. Бори се за София. За какво се бориш там? Това беше кандидатът кмет за София Борис Бонев, който гостува тук на моя любим товар. Ако клипът ви е харесал, ако ви е размял поне веднъж или ако ви е обогатил, може да цъкнете един лайк. Моята лична мисия е да каня и хора с позиции в това общество. Затова ще продължа тази линия на интелигентни, интересни уш разговори. Некои гледат, некои мучат. Цъкнете един subscribe, абонирайте се. Следващия понеделник в 7 отново ще бъда с вас. Моят труд. Това е кеф. Мерси. Има една група Спаси София от Спаси София. И там някаква моя снимка сложи, на която зърната ми се виждат. Ми оградили с... Много са смешни. Те винаги избират най-кривите физиономии.